Здравейте, казвам се Таня Сарафова от фирма World Detector. Днес ще ви презентирам как подготвяме уреда MineLab GPX 4500 преди да го изпратим на клиента. В случая той ни е помолил да отворим пакета, за да заредим батерията, за да е готов за работа. Този уред съдържа в комплекта си една 11-инчова сонда 2xD и една 15-инчова сонда, която е монолуп и елипсовидна, както можете да видите. Също така в комплекта се съдържа стандартно зарядно, зарядно за кола, слушалки, също така и ProSwing колан за ваше удобство по време на работа с уреда. В самия комплект ще видите инструкции, с които може да проверите самия уред, дали е оригинално производство на MineLab. С това стъкло може да проверите стикера, който се намира на главното устройство на уреда, като преминете с него, ето така. На него ще видите 4-цифрен код и картинка, след което в сайта на MineLab може да проверите дали уреда е оригинален, те ще ви дадат отговор. Като подарък ние сме ви подготвили Pro Gold, легени за промиване на злато, също така и термобутилка, която може да използвате за вода или за други напитки по време на работа. Когато ви изпращаме уред от нас, получавате гаранция в случая на GPX 4500. Гаранцията е 3 годишна. Също така получавате фактура и опътване на български език за ваше улеснение. Това е всичко от нас за днес. Благодаря.